На вниманието на кандидат-купувачите на масивни етажи в град Кюстендил представям ви просторен масивен етаж от къща с масивен гараж, масивна лятна маломерна постройка с самостоятелна баня и тоалетна, уютен двор, сутерен с баня и тоалетна в най-харесваните за живеене райони в град Кюстендил. Това е на историческия музей. За тези, които представлява интерес офертата, останете да ви представя детална информация. Към етажа има масивен гараж, уютен вътрешен двор, масивна лятна постройка със самостоятелна баня и тоалетна, стъклена оранжерия. Разпределението в етажа е следното: входно антре, баня с тоалетна, кухня, хол, 2 спални, уютна лятна, просторна, слънчева, остъклена тераса. Дограмата в целия етаж е ПВЦ с вътрешни рулетни штори, подовата настилка навсякъде ламинат. Към етажа има и сутерен с самостоятелна баня и тоалетна, мазе. В етажа всички стаи са самостоятелни, няма преходни помещения и има малко помещение. Ако офертата представлява интерес за вас и искате оглед на място, оставям телефон за връзка с мен, Наталия Господинова от Агенция за недвижими имоти Елзирус, град Кюстендил. Поздрави, приятен, ползотворен ден за всички и до скоро!